хора, аз съм Hik588 и днес играя в Broken Less и ще играя Hide and Seek. Аз вече съм снимал на тази игра. Тя е много интересна, обаче тук ти можеш да си избереш блокче, докато в предишния сервер не можеш да си избереш блокче. Waiting to players. Хора, ще скипнем докато ми дадат да си избере блокче. И ето хора, дават ни да си изберем блок, аз мисля да бъда такъв Iron блок. Не! Окей. Не! Гати бъговото! Тук съм. Iron блок. Явно. Ще всички са Iron блок. Най-за готова мапа. Нямам къде да се скрие. Нямам къде да се скрие Iron блок. Къде може да се скрие Iron блок, нещо другото? Не! Сикайте се. Пуснаха. Като може да се стие едно Iron блокче. О! Това ти помислих за друг бе. Може да седи. Хора, аз бейте снимам. И стоя и се мълча. Един момент. Ще го подпра. Не мога. Така, забей, че снимам буквално. Тук има някакви дето. Ужас. Иди за малко етиш. Тук що някой. Аз тук си говоря за някакви. Лоша работа. Хора, извинете ме, но ние загубихме, значи един гадняр ме намери и ме убие и станах хънтър. После пък те победиха хайдерите, което беше. Аз бях сикър, а другите бяха. Въобще не загубихме. Пак ще скипна докато почне деца. Ето хора, дайте да си изберем блок. Аз мисля да бъда листов. Да, листов съм. Айде стига. Къде ма расти? Аз забравих, че снимам, да му се не знае. И си мълча. Много ме така. Вече съм сложил блок.
Чакаме хантарите да дадат. Ох, пак почват някакви такива. Извините ме, просто постоянно забравям какво мисля. Някой няма ли да дойде? Иска малко екшен. Извинете ми, просто ако изведнъж не го водя, това е, защото съм се разсеял. Не, дънах се да му се знае. Хайде да се 18 пък. Остават 2 минути. Файн вместе ли ще се завърна с тях? Файн ми удивителни емоджита, които не ги показвах всъщност. Файн ми. Ох, тази тенджина е качу много видео. I wanna... не могат да пишат. Знаете ли какво? Отивам. Мисля, че това е някаква друга листа. И спигам кой толкова нахален, че да ме следва. Я, не мога да се скрия тук. О! Ох, тук само спамят. И съм соли пок. Как да намери, бе? Окей, и така. Аз знам къде се скрили. Значи, така ми се иде да изплачкам самочувствието. I'm on the yellow. Аз не виждам yellow. Я лев бок. Съю. Ама без това, ама толкова ли се зле, ама толкова ли се зле. Толкова ли се зле. Ето, са 7 секундите ни победиха. Видяхте. Ма как се качи ми е въпрос? Да се не знам. Да, искам смахна този бък. Добре. Хора, това беше за днеска. Надявам се да ви хареса, пишете долу в коментарите. На кои други игри да играя и ми кажете. Програма за снимане на скрин рекорда за лаптоп. Довиждане и до скоро.